Тогава какво ще правите? Мисля, че го... То какво да го мислиш? То да, други варианти не виждам освен това. Или той се трябва да чиеш там, или той да дойде в София, ама толкова дойде в София, ето да се казваш, защото няма да ми е работа, нали някаква, която да... Да, няма причинява някаква работа, която е нужна.